Здравейте! В днескашния клип ще ви запозная с едно упражнение, което доста силно натоварва коремната мускулатура и тази мускулатура, която е в областта на кръста. И като цяло упражнение, което е много подходящо за цялото тяло и за изпълняване във всякакви условия. Именно говорим за така наречения планк. Може би всички сте чували за него. За съжаление обаче, доста от хората, които изпълняват планк, допускат много грешки. Я държа да подчертая, че е важно да имате здрав кръст и да заздравите много кръста преди да пристъпите към изпълнение на това упражнение, защото доста хора започват с изпълнение на планк и после се оплакват от болки в кръста. Това, което трябва да знаете е, че при заставане в позиция планк, трябва да държите цялото тяло право. Отново имаме много разновидности. Днес ще ви запозная с основното упражнение. Това, което трябва да знаем, когато се нагласаме, лактите трябва да бъдат малко под нивото на раменете. Не напред и не назад. Отново повтарям, имаме други разновидности, но това е основа. Второто, което е, да, че трябва да акцентираме върху кръста. Не трябва да имаме ето тази чупка. В момента, в който имаме ето тази чупка и стоим на планк, ще започнем да усещаме болки в кръста. Затова е много важно да стегнем хубаво корема и кръста, краката и седалището и да държим цялото тяло право по този начин. Това е правилно изпълнение на планк. Това, което трябва да знаете е, че държите корема и кръста стегнат през цялото време. Отново повтарям. Упражнението може да се изпълнява самостоятелно в серии, като акцентираме хубаво върху стягането на корема. Може да бъде добавка към други упражнения или междинно упражнение в супер серия с нещо друго, когато го изпълнявате в тренировка, като да кажем с набиране или собствено тегло. А ако имате други въпроси за планк, може да ги оставите отдолу в коментарите. По-нататък ще обясня и другите разновидности на упражнението. Благодаря.